trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track, jump back. Добре, за какво просто нареснеш леп? Еми, защото нямаше как да стане, така че започваме. И защо няма как да стане? Еми, почваме следващо. Еми, защото трябва да минаме оня жалък лево от начало май. Даже ме убиха. Еми да, точно да го минеме. Е, да покаме всичко в шибаната игра. Ще трябва да снимаме още 10 минути едно и също. Което е тъпо. Оф. Така че, абе, какво сега ще ви спомня какво стават? Ами, идвате ни гадини и ние ги убиваме, това е край. Дай, Веном е жалкар и не иска да пуска същия лево, така че ще минаваме един лево напред, като пълни долни гейове! Е, не, он не си го видяхте лево, не сте го покупали. Не, не са го видяли. Цепа. Добре, качи се в това тогава. Цепа се всичко и на мен интересува. О, папагали! Е, не, бро. Папагали? Тук има повече неща от битака, бе. Аз мисля, че ще кажеш друго, мазачо. Мазачо е... О, гай! Ой, ей, свалихме тук някакво палми. Арем, бе! Заради то сваляме шибани палми. А, точно. Метай папагали. А, така бе, Global Green е, пази чисто е. Global Green, братле. Е, не... Правиш реклама на Global, докато правим те. Да, те не си правят достатъчно реклама. Е, хими, ти нищо не правиш тук, така че... А, така ти само коментираш глупости, така че... Е, сега ще сваля тази кула, така че... Така че GTFO. Его е свалих тази палма. А, га! Стрелятна. Аре, бе, мри, бе. Е, папагалчета. Той е Mortal Fo пуска някакви папагали. Осме тук с някакви мега оръжия, то е nope, аз папагали ще пуска. О, идва асалта. О, идва колам Librarian. Колко време треги стреляш те за да умрът, бе, what the fuck? Давай, бати, трите хикчета, бе. О, ага, танка е мой. Ева е Хорейшо. Папагали, бе. Папагали, Хорейшо, гъджа. Те се жертват за народа. Папагалчета, бе, то. Какво правят, бе, ле. А, природозащитниците ще ни съдат, бе. Да, бе. Те не са от България, така че... Абе има и от България природозащитници, омага. Е, има, ама са много малки. Е, много малки, да. Много яко. Еми, 15 годишни, и какво? Еми, ти си на толкова, така че... Ей, какво от това, бе? Еми, да. Има някакви 16 годишни деца... ...ретарят, но няма зачем. Не обижам никой, просто... В тази игра трябва да се използват жертвени папагали. И те са безкрайни, така че... Еми, не скипвайте, не скипвайте. Ей, хорей, ще остава хеликоптер. Майами, брато, е тук ще ползирам и ще напише отгоре Майами. И Морто, ако искаш, се качи в това. Да, и някакви папагали, брато. И Морто, качи се, ако искаш в тежката артилерия. Не. Не искаш, ара, качи се. Аре, бе. Магове, не мога да го гипа това. Абе, сигурно, защото трябва първо да вземеш RPG. Или както казвам... Когато... Откъде RPG? Когато Fire Sword играе на Call of Duty с едно оръжие, казвам RP 10 000 дета, е. Къде, бе? Его е, бе. Нали ми ти го вземе. Нали ми на път го взехме. Рокет лончера, бе, Рокет лончера. Къде са? Кой номер е на... Блблблбла... 5. Его е, убихме го това, бе. Ти докато намериш Рокет лончера. Аре, лата сега... Чееш си събър, тука кръв си събър. Разни глупост. Е, аз имам кръв. Откъде има кръв? Къде има кръв? Е, тук на секър има патрони кръв. О, ще чубаци, бе! С чубака, брато. Ооо! Метка, папагали. А, чубака, уби, бе! Чубака ли те уби, бе? Папагали е атака. Много умира нещо, бе. Папагал атака. Веко стат. Ням, ням. Всички папагали, бе. А, танкове ли идват, бе? Папагали? Не знам, обаче аз им мъскам пока. Аз тук изпратих... Extra Life, Venom, напомня ли ти на нещо? Папагали, да. Аз изпратих 50 папагала към... Всичките папагали са педали. Аз изпратих врата 50 папагала към един хеликоптер и направо. Направо получи полна. Спарко папагала. Спарко папагала, не. Ооо, тука сетихте ли си... А, Спарко, сети ли си след това какво има тук? Какво мога да караме? Да. Обаче трябва да го вземе бързо. Ще правим дрифт. Аз все път тука с пистолетчета като... Правиме Токио Дрифт. Тън, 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 тън. Пшу. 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 Попагали for the wind. Аз с помпичка, защото негрите винаги с помпички стрелят. Нищо, че скина ми не е на негър. Аз съм негр.
Твой на негър обаче не е такъв негър с мускули. Трябва да си негър с мускули, за да си готин в игра, разбираш? Аз съм момиче. О, е тази сфера, фък тази сфера. Тази сфера няма никакъв смисъл, е. Точно. А за че, о, в къв си ти, бе, нямаш никакви комп... What the fuck? Моля ти се. Ще получа копирайт, към ти. Никой ще получиш копирайт от някакви чалгари. Тивана! От някакви чалгари, бе, аз стенги. Ей, какво пак могат, в смисъл? И какво можеш? Те не си знат, те не знат каква музика, бе. Баш между очите, врато. Пум, граната. Плешник. Тук още плешник ли как? Да. Напомни, вече. Нови думи for the win. Е, ти да. Се едно не измислиш повече от мен. Е, да, обаче, принципно на мене си ми е в... Как ти го кажа? Какво, в природата да измислиш нови думи? Да, в природата си ми да измислям нови думи, обаче на тези. Обърташ езика. Разбираш, трябва... О, там има... Ти си почти умрял, бе, човек. За да постигнеш нещо в този живот, трябва да... Да измислиш нови думи. Не си Веном. Да измислиш нещо ново, разбираш. Но пиш нещо много сваля. Абе, тук да, е някакъв... Да, вие пометате папагали. Аз не метам папагали, Мортал. Аз съм си помпичка като негър. Е, окей, okay, аз съм негър. Ей, като ви виждам тия сграда, си стихна къде отиваме. Надолу. Ето, че го фъка е то. О, яко кръв, yes. Слабо. Е, тук има кашончета, да трябва ги разбиеме. О, има малко кръв тук, yes. Оу, то тук го... О, и те бомър! Тия са шпаци, експлодовци. Експлодовци, вика. Мрива, експлод... Абе, аз седмичко... Пред мен е Веном, сериозно. Еми, къде да огръмна, да изчакам да стане точно пред тебе, ти кае здрасти тогава. Еми, да! Омага! Омага, чубация, е, на, не, в мен са чубаци. Те идват от пет страни. После се биеме ли сте целовопорния тим? Много ясно. Зад нас! Имортал, пази това е. Пред нас също. Папагали! Импровизирани брадви, върто. Нашия къвен негър! Гледай го! Фо стои отпред и се връща едновременно. Да, бе, точно като негър. Аре, дайте напред. Инфентри! Послал съм папагалите да разузнам. For the Motherland! For the Motherland, Russia! For the Motherland with Horatio style pistol. What the? Омага! Extra life, не. Това беше MLG, хем падах, хем го убих по едно и също време. Омага, Веном, ти знаеш какво става тука. Ай, си завреш, щастник. Yes, Horatio, дрифт! Мое! Токио дрифт! Тан-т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 ан
Зависи друга, бе. Там трябва да се спамват. Те се спамват. Еге, тук мога само като цъкаш с качването. Къде са такте, бе? Мамо да е върто. Ела се качиш, бе. Аре, бе, йетите такива. Къде си спорко? Аре, аз срещу хореш. Дай! Hell yeah, give me that shit. Аз съм момиче, аз трябва да имам такова. Да, за това. Трябва да имам такова, ама... О, ма гъз, ревиха ми това. Да, да, бе, на мене не. Сеш си? Как ще бързо парко? I wonder if you know, come in me talk. Откъде си себе с парко? Я, яш. Drift, drift, drift. О, с дрифти ги цепат. Откъде си такова, отва? Идеш патрончето! И Immortal, и на тебе ти го струших това? Не, аз го дофам с това. Това на Immortal, бе. Аз сей Токио! Абе, я малко... О, макар! I wonder if you know, Hippopotami Tokyo! Чубаци. Чубаковци... Всичките чубаковци са педаковци. Аре, спарко е... Шит, тво е? Нищо. Нищо проблем с момиче ли имаш? Не. Ще е слезано ти правен шамар с косите ми, а? Те са много мазни днеска, не съм си мил косата. Само негрите се бият с двама по-големи от тях, негри.
Да, и Спарко помага тук уж. Аре, нещастник. Аре, бе. Оооо, точно като на филмите тръгват да му убиват, аз накрая цак, инкуршам. Абе, добре, че аз го настрелях с магма. Кво е? Ай, вози ме, давай, вози ме! О, мъга убихаме, бе. Паши, бе, мъга, бе. Аз знам тоя как да го... И аз знам как да го убиваме, взимаш... Нека мене, нека мене, нека мене, нека мене. Срям го в газа, брато. Взимаш RPG, бе. Сега го за и това е. Охо, видя как поскочи, бе! Да. Тръгнах да те стрелям с базуката. Тръгнах да те стрелям с базуката. Още два! Аз цепа това. Абе, я погледни зад нас, бе, господин Шерлок. Оу, шит. Тия задните са моите. Вие цепа добре, аз съм... Ей, отзада ли има, бе? Вие отпред... Е, да, мако. Вие отпред ги стреляйте тия. Отпред, бе! О май гад! Гледай, всички ми бият по мене. Не стават отзад. Да гледайте, сега вече са три отзад, това е дискриминация, ей! Не е дискриминация, защото си бял. Това е расизъм. Ти си бял. Да, но тениската ми е черна. Оф, добре, бе. Това са ди и тея, деца ме прилират. Какви беха те? О май гад, бе! Аре, пазете си ти отпред, аз ти отзад ги... Такова ме бият по мене, вие ти отпред ги направихте да бият по мене. What the fuck? Пазете си, аз умрех 10 000 пъти, вие въобще не си пазете ти отпред. Егей, аз отзади ти си ги избих вече. Ама ти отпред ме биеха мене. Не е, вас. Не, всеки ме биеха. Но избихме ги. Ей, ой, мене ми взеха тъпата на търтайка. Доволен. О, я... ти може! Аре, умри. Аре, яш папагали, бе. Хорейшо. Тадантан. Яш папагали, бе. Синкуршум. Ева, синкуршум. Па, о, тоже върху синкуршум го бих. Яз го бих с синкуршум. Ами биеха папагали. Как обстрелях вратата? Браво, ете ме кефът. Доктор... Ох, тя изобщо ме кефът. Доктор Хаусовци. Доктор Хаусовто. Black screen. Тук какво оръжие ни давах? Май беше снайпер. Не знам. Ние папагали още. О, я. Ей, те импровизираните кучета. Верно са доста импровизирани. Ми те да. Кой беше направил тайра? Пичовете. Попкапи, нещо такова беше. Не бе, не знам кой си го прави. Честно казвам, не ме интересува кой прави играта, важното играта да е як. О, ето ги узитата, бе имаме узита, йес! И аз имам узи вече. Аз нямам. Къде са узитата? Напред. Ай. Само че още затворя. Аре, доктор Хаус! Give me that Uzi. Give me that shit. Взех Uzi-та да троша кашони. И си чувам ехото. Не от мен, от Имортал. Оу, шит. Алагай! Ако нещо ме бие, ми кажи. Химитуга ли си? Да, опреси ехото. Готов. Химитуга ли си? What?